За дамите, които искат да заченат момче или момиче, нашата програма може с точност да определи кой е най-подходящият ден за това. Например, в този случай, при тази пациентка, най-подходящият ден за зачеване на момиче е 4 януари, след това 30 януари, 2 февруари, 1 март, 4 март. Да речем, ако пациентката реши да зачене в този ден, нека да видим какъв е този ден. Деца, заченати в този ден, получават ясен ум, крепко здраве, техният живот е дълъг и продължителен. Деца, родени в този ден, имат хармоничен, спокоен, уравновесен характер. Осъждането на другите не е в техни правила. Не е ли прекрасно това? Този ум, който стои зад създаването на такава иновативна технология, да ни информира и да направим осъзнат избор в живота си. Този избор с зачеването на дете в подходящия момент.